Заведете отново с въпроси, които ни изпращате на нашата електронна поща, скъпи приятели. Започвам с един въпрос, който вълнува мнозина. Димитър Антонов търси коментар относно съотношението на силите преди началото на новия сезон след тестовете в Бахрейн. Значи, много трудно е наистина да се оцени реално представянето на всеки един от отборите в тези тридневни тестове, които изминаха в Бахрейн. И това е, може би, въпрос за 1 милион, нали, в крайна сметка, какво е реалното съотношение на силите. Защото експертите очевидно насочват своето внимание към доброто представяне на Red Bull, най-високата скорост, в крайна сметка, най-добрата обиколка направи Макс Верстапен. Темпото им в дългите серии от обиколки беше добро. Най-важният елемент, може би, в тяхното представяне беше оценката, която и Макс, и Серхио Перес дадоха на управлението на автомобила, който изглежда много по-податлив от една страна на различни промени в настройките, по-лесен за управление, с по-стабилна предна част, с много по-лесно контролирана задна част. Просто колата изглежда по-добра в така ръцете на състезателите, което е от ключово значение за доброто представяне и действително с възможности за бърза корекция на начина и на работа. Естествено, Мерцедес са в центъра на вниманието предвид спечелените 7 поредни световни шампионата в предходните години и не съвсем така блестящото им представяне тази година. Особено през първия ден, когато имаха проблем с превключвателя на скоростната кутия в колата на Валтери Ботас, трябваше да кара, реално загуби той една трета от цялото си време за подготовка. Направи само 6 обиколки. Това беше един така неочакван проблем. Неочакван проблем беше и във втория ден за въртането на Хамилтън. За първи път от 2013 година Луис Хамилтън губи време в тестовете заради грешка и напускане на пистата в хода на подготовката си преди сезона. Иначе като скорост в една обиколка, като представяне на Мерцедес, експертите бяха пак по-скоро единодушни, че не бива да взимаме като чиста монета онова, което видяхме дори в последния ден, в последния час тогава, когато Макс направи изключителното си представяне. Юко Цунода беше много близо до него с Алфа Таури, но при Хамилтън нямаше това ярко представяне в една скоростна обиколка в бърз тур. В последния брой на списанието ни, който излезе и на хартия и би могъл да бъде намерен по така, разпространението на печата вече. Подробно сме описали представянето на всеки един от автомобилите, какво представлява той, какви промени има в него. И е много така любопитна информацията, че при Мерцедес промените са много внимателно направени отново, но те традиционно в тестовете използват примерно 60 кг гориво. Това значи, че приблизително 10 кг гориво са 3 десети от секундата и разликите, които отчитаме с един и същи тип гуми, C5, C4 или меките гуми, трябва да бъдат много внимателно преценени спрямо това традиционно по-голямо количество гориво. Дали обаче това бе ситуацията и тази година, е трудно да се каже. Като трети отбор, може би в така подреждането по сила, прогнозите поставят Макларан, което е изключително интересен факт, защото Макларан е с най-променения автомобил, за него пък писахме в предходния брой в електронен вид. Макларан е автомобил, който интегрира една напълно нова задвижваща система на Мерцедес, прямо тази, която имаха на Рено, но много амбициозно, много внимателно подходиха към шампионата и постигнаха добри резултати. Сега естествено голямата тема и тези специфични ребра, които те направиха в задната част на автомобила около скоростната кутия, така заобикаляйки много елегантно новите промени в правилата с скъсяването на перките вътре в самия дифузиор с 5 см. Естествено, това е една от най-обсъжданите теми. Очаква се още в Бахрейн, още в първите състезания, голяма част от екипите също да тръгнат в тази посока, която Джеймс Ки избра за оформянето на задната част на автомобила. Така или иначе, никога едно решение, един единствен компонент не е в основата
успеха или неуспеха на един отбор, но представянето на Макларан е добро. Интересно е онова, което направи Алфа Таури, споменах ви преди малко за Юки Цунода. Естествено, анализите след това показаха, че той използвал малко в по-голяма част от рекордната си обиколка, която между другото беше на под 10 от секундата от времето на Макс Верстапен, е използвал DRS, което в състезателни условия, в квалификационни условия не може да се случи, но все пак карането и на Юки, който е изключително талантлив за мен, той ще бъде откритието на сезона, и на Пьер Гасли беше също много впечатляващо. Видим напредък при Ферари, каквото и да си говорим, да, окей, може би още нямат скоростта, нямат онова представяне, което всички очакват, в крайна сметка, да има Ферари. Стабилно представяне от Алпин, Рено с Алонсо, нали, доста дълъг така набор от обиколки, без обаче кой знае колко впечатляваща скорост. При пилотите в така задната част на класирането, в така наречената C група, в третата дивизия на Формула 1, много интересен подход при Уилямс. В трите дни трима различни пилоти караха, като дадоха на Рой Нисани първия ден да работи с колата, но той пък направи всички проверки по автомобила на Уилямс. Може би Уилямс със сигурност ще бъде в така една битка вече за спечелване на точки тази година. Хас изглеждат с доста по-ниско темпо в сравнение с Уилямс, но тяхната цел тази година по-скоро ще бъде да обучат Мик Шумахер и Мазепин за евентуалното развитие тяхно в 2022 година. Това е единственият автомобил, в който не бяха използвани токени за развитие. Алфа Ромео показаха една стъпка напред в развитието си, което свидетелства за подобряване на работата и за движещата система на Ферари. Те запазват примерно пак концепция с ниско челно съпротивление, сега с един малко по-силен двигател нещата могат да се получат. Много, наистина, много интересно е съотношението на силите. Трудно е да се прогнозира как ще се подредят в средата на класирането. Много експерти са на мнение, примерно, че Астън Мартин ще бъдат в позиция непосредствено зад най-силните отбори, може би в така водещата позиция на пилотите на групата състезатели в средата на колоната ще бъде Себастиан Фетел, и с неговия изключително голям опит колата е подобрение на миналогодишния Racing Point, с задвижваща система на Мерцедес, която би трябвало да работи много добре, с цялото задно окачване, с характерните хоризонтални носачи, с вкарването в долното А-рамо на полоските. Много, много интересна е концепцията и на техния автомобил. И представянето им беше добро, но и те имаха някои проблеми, които ги спънаха в хода на подготовката. Така че трудно е да се прецизира, да се подредят отборите по сила. Както каза Макс Верстапен, нека да изчакаме финалната фаза на квалификацията в Бахрейн, за да видим в много по-голяма степен истинската картина за това кой колко е силен в началото на първенството. Две седмици от края на тестовете до началото на първия състезателен уикенд. Не са много време, най-малка част от екипите останаха в Бахрейн, вече вакцинирани и подготвени в тази много изолирана среда, която представлява това състезание. И ще бъде безкрайно интересно. Но пак така, за да отговоря се пак на въпроса, може би прогнозите са за известно, макар и минимално предимство на Red Bull в началото на шампионата. Много близко, много силно представяне на Мерцедес. Може би дори Мерцедес отново ще излезат напред, когато настроят колата си оптимално още в тренировките преди състезанието в Бахрейн. Вече в следващата група от автомобили, Макларан с известно предимство, Астън Мартин съвсем близо до тях, вероятно Ферари ще бъдат също по-силни, и по-натам вече Алфа Таури ще бъде много интересен екип за наблюдение. Ферари, Алфа Ромео, как точно ще се подредят и те, предстои да видим. И това е тръпката в началото на всяко едно първенство. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.